Бесове на Фьодор Достоевски за 60 секунди. Бесове е взривяващ роман на Достоевски за революция, идеология и хаос. Зловещо пророчество за политически екстремизъм, написано през 1872 година, но смразяващо актуално и днес. Действието се развива в малък руски град, където група радикали, водени от фанатична Пьотър Верховенски, плетат интриги, заговорничат и сеят разрушение в името на революцията. В основата на романа е сблъсъкът на идеи, нихилизъм срещу морал, свободна воля срещу манипулация. Герои като измъчвания Ставрогин показват психологическата цена на радикализма. Достоевски ни предупреждава, когато идеологията се превърне в насилие, обществото се разпада. Бесове не е просто роман, това е кошмар, който продължава да ни преследва. Прочетете романа, ако смеете.